Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Първата част в днешното издание ще бъде хандбал, тъй като предстои финалният турнир за Купата на България при мъжете. А именно по този повод мой гост в нашото студио е президента на хандбалния клуб Спартак Варна, Росен Добрев, един от участниците в този финален турнир. Господин Добрев, добре дошли отново. Добре дошли на вас и на зрителите на B1B. Така, предстои финалният турнир за Купата на България по хандбал. Вие сте един от четирите участника. Предстои ви полуфинал, да кажем, срещу домакините от Пирин Гоце Делчев. Другата двойка е Локомотив срещу НСА. Какво да очакваме броени така дни преди началото на този финален турнир? Някакво да се заблуждаваме. Очакваме тежък матч. Първо, че залата в Гоце Делчев ще е пълна. Отбора на Гоце Делчев се промени, привлече и нови състезатели в тяхния отбор. В момента разузнаването ни потвърждава, че те са на лагер сбор. Днес играят и контролна среща с един гръцки отбор. Ще е тежко, но ние отиваме за победа. Както винаги сме отивали. За съжаление, тук малко ни се наруши самата игра. Загубата от Ловеч, която дойде в неприятен момент. Но тази седмица даже до вечера имаме среща и с момчетата. Мотивирани са да вземат максимално по-благороден медал. Очаква ни един наистина много тежък матч, но ние играем успешно срещу отбор. Този сезон, първи полусезон гостуването завършихме наравно. Миналата година завършихме пак наравно. Победихме ги тук във Варна. По-предната година ги бихме с един гол. Винаги стават едни много качествени и твърди двубои. Трябва да играем мотивирано, здраво. Момчетата знаят за какво играят, за честта на клуба, за тяхната чест, за премия, ако искате така да се каже и като финансова част, нали, ще има стимули за тях. Надявам се, че ще се справят. Ние като ръководство на клуба правим всичко възможно да ги обезпечим и да нямат липса от нищо друго и да мислят само за хандбал. Наистина е трудно, защото всички работят, знаете, не сме още професионален спорт, за да мислят само за това, но гледаме максимално да ги разтварим. Ще имаме видеоразбори в петък вечер и в понеделник преди тръгване. Всеки е гледал последните тяхни мачове. Ние заедно с Веско Станков така сме подготвили малко изненади за тях, разузнали сме ги добре. И дай Боже да стигнем и на финала, каквото стане. Така, очаквате ли фактора домакинство, тъй като Пирин са домакини все пак на финалния турнир, да окаже влияние върху двубоя? Ами да ви кажа, ние сме малко като, как да кажа, примерно както Лудогорец, като е пълна залата, играем много по-добре. Тук е момента, искам още един път да благодаря. И подкрепата на феновете на Спартак, ви виждате, имате възможността и да изкажа и благодарност на вашата телевизия, че ни давате мачовете директно по телевизията. Виждате какъв празник атмосфера става за всеки един състезател. Това е мотивация да се раздаде на над 100%. Така че мисля, че това не трябва да е проблем, а още повече да ги мотивира. Нашите момчета са свикнали да играят домашни условия пред пълна зала, така че мисля, че това няма да е проблем. Другото важно и защо е важен този матч? Едно е като класиране да отидеш на финал, второто е, че след две седмици те ни гостуват тук във Варна. Може би най-важният ви матч сега. Да, също, защото при победа отиваме в плейоф на финалната четворка. Ако загубим, за нашата сезона свършва и което е лошо, нали? Като цяло, момчетата го разбират, осъзнават го, но в момента мислим матч за матч. Единственото, което е важно, е да излезем в събота на пълно мотивиране и да излезем победители от срещата. Аз ви пожелавам и поне на финала да покажете, ако, нали, дай Боже, се класирате за финал срещу безспорния хегемон, съгражданите ви от Локомотив, които са и носители на трофея, но пък това е един матч, всичко става. Да, естествено, но ще направим всичко възможно. В нашия клуб и самото име Спартак ни задължава за винаги да играем и да излезем за победа. Да, в момента възможности са такива, имаме си кадрови проблеми, вие много добре ги знаете. Липсата на трима основни състезатели.
Да се надяваме, че за плейофната фаза вече ще бъдат налични. Мисля, че не трябва да има никакъв проблем. Наистина, това са ангажименти, свързани с тяхното учение, обучение. Дойдоха в неподходящ момент, защото с тях отбора ми мога да заявя твърдо, че въобще не ще се притеснява за плейофите. А може би ще ме бъдем и втори в класирането. Така, ако приключим да кажем темата с купата за първенството, добре започнахте така пролетния дял от шампионата. Може би казал графата очакване, загубата от Локомотив, както се говорихме, реалностите такива. Добруджа ли като че ли беше момента, в който така изпуснах така питомното? Ами, за съжаление, да, това е матча Рубикон, който се яви. Защото ако бяхме направили тази победа, аз съм сигурен, че и матча в Ловеч ще се развие по този начин. И щяхме да вземем задължителна победа. Ние де-факто щяхме да си изпълним целта да бъдем втори при както си говорихме в началото сезона, на сезона. Да, за да избягаме евентуално финал да играем с градския съперник. Но така се е случило, така е станало. Господ е решил по този начин да стане. Не можем да се сърди на момчетата. Да, те дават всичко от себе си. Натварването наистина е психически. Върху тях има една група състезатели, които де-факто те са в пълни 60 минути несменяеми. Просто причина, че тези момчета, които ги няма и в момента ни липсват, не могат да направим смяната, за да починат, да отдъхнат, да видят къде са грешките или къде е слабото място на противника и за да може да атакува. Имат някои с травми играят, но стискат зъби. Предполагам, че този матч с Пирин ще е много по-различен от матча с Ловеч. Ще играят на едно високо ниво от първата до последната минута. Така, след финала за купата има като че една седмица пауза, доколкото знам. Да, има, понеже има втория модул за всички треньори от цяла България. Мъже, жени, преподрастващи. Има втори модул, който има лектор от Европейската хандболна федерация. Ще бъдат взети 3 дена абсолютно всички треньори. Затова полезно. Да, е, нещо хубаво, което се прави за мен, защото реално треньорите трябва да се свирят часовника и да видят новите методики, начина на трениране. Има много неща, които нашия спорт се развива съвременно. И не е само да го видят в видео или в матч, трябва да видят и да си подредят нещата. Това е много хубава инициатива и ние ще имаме 4 представители от нашия клуб, всички треньори, за да могат да се защитят това второ ниво. Така, тук е момента да отбележа, че вие сте от клубовете, така, които изчитате цяло на ваши кадри, а съвсем скоро обрахте и плодовете, доколкото 19 годишните участваха в турнира за купата, мисля, че трето място. 16 годишните, да, значи там работи доказания, доена, на който мога само адмирации и шапка да му сваля на това работа, която върши и другите специалисти го виждат. Това са момчета и цяло от нашата школа, които при нас ние не форсираме нещата. За разлика от всички други, които търсят, гонят точки на, момента, на 10, 11, 12 годишни, на 14, ние почваме децата да се развиват след 14 години. Защото истинския хандбол се играе след 18-19. Значи нашата основна идея е до 14 годишни тези деца, това сме го взели като методика от всички държави развитите, там да се фокусират, просто да ги запалиш децата, да ги запознаеш с АБ-то. Вече те физически укрепването става след 18-19 години. Да, за мен е изключително, съм горд, че вече втора година, трета да кажем, и те резултатите се виждат. Ние разчитаме изцяло на юноши, които са от нашия клуб. Да, и новите попълнения, които са и Йордан Попов, Живко Димов, те са хора, които са минали през нашата школа, отишли са в Локомотив и сега се връщат. Така че те са си наши момчета, постигнали са успехи в нашия клуб, ние сме длъжни да ги приемем, но ние нямаме нито един, който да е външен играч, да е от друг клуб, дошъл при нас за състеза. Това е била моята цел. Ние сме си го споделили с тебе и нали, пред спортната общественост. За мен, за аматьорския спорт, това е много важно.
не само за аматьорски, говорим и за професионални, ние да даваме кадри. Защото ние всяка година от старшата възраст при мъже в момента ето един Николай, който е изключително дар без вратар и може би и всички специалисти казват, че такъв вратар в България не се е раждал в близките 30 години. Той е постоянно в мъжкия отбор. Влиза за 2-3 минути, даваме му шанс, не искаме да избърнем, защото това може да спази, да те смази, смажи и психически. И Калоян много добре се развива, взима мачове в първи отбор. Димитър и той в момента е титуляр на дясното крило, момче на 16 години. Нали, даваме шанс, за да им покажем, че чрез спорта има начин да за изява. Дали след това ще запиши спортно образование в някои от университетите, за да стане треньор или учител, той пак ще бъде полезен за нашия спорт и въобще за спорта като цяло. Това е политиката на нашия клуб. Много е лесно. Шампион винаги да станеш, взимаш 3-4 класни състезатели. Това е като фойерверк след това. Мислиш само за шампионските титла за мъжете, юноши ще ги оставяш на страна. Много такива примери има, да? Много примери има и ние сме минали през този път, но радостта, тръпката и да видят и самите треньори. Давам пример една Снежана Желева, която може би е изградила над 1000 треньори. Тук е благодарност да изкажа и към нея. Над 1000 състезател в хандбол. И да види от един от другия отбор, нейни състезатели все още играят хандбол, това за нея е нещо фантастично. И за всеки един треньор, че децата продължават да участват в първенството. Много път сме си говорили, че хандбол в Европа е номер 2 по популярност, така от водещи света. У нас обаче, за съжаление, не, все още не е така. Как успявате да поддържате да идват отдолу деца от училищата? Смисъл, доколкото разбирам, вече надяваме се новия голям комплекс, който в края във Владислав Варенчик да бъде изграден. Доколкото имаш идея отново там да се развие, така да обхванете всички части на... Вижте сега, значи проблемите са много. Това е усилията на работа на треньорите, на ръководството на клуба. Да приобщим децата да се занимават със спорт. Първо. Със спорт, да, независимо. Независимо. Но има много неща, което Министерството на образованието, Министерството на спорта и отделните общини трябва да свършат. Прекрасна инициатива на община Варна. Базата, в третия час в модула да влиза учител по физическо, там да запалва учител, треньор от подаден вид спорт, да, за да влиза в часовете по физическо. Това е супер идея. Но за съжаление, как да ви кажа, ето сега, ремонти на училища, едните са в едни смени, другите, треньорите, ние имаме треньори на двама треньори на една възраст, защото едните тренират първа смяна, другите и просто няма вариативност, няма възможност по някакъв начин. Единствено е събота и неделя, когато няма състезания, да се съберат целият отбор, за да тренират. Това също много пречи, докато не се мине на едносменен режим на работата. Говорим в училищата. Да бъдат само първа смяна или целодневна, няма значение. Ще е много трудно, не само за нашия спорт, за всички спортове. Да. Защото сега и с ремонтите, с задръстване, с трафика, ето проблемите и спортно училище. За да стигнем от Чайка до Локомотив, той пътува около час и 10 минути. Отива 15 минути тренировката останала. Да се съблече, да тренира, да се изкъпи, за да може да се върне обратно на училище. Много трудни неща има. За радост все още успяваме да ги задържиме, нали, и да ги накараме да тренират. Това също е, да, за адмирация. Аз искам да завършим малко по-оптимистично твоето гостуване днес. Една от поредните прояви в богатия календар на Варна Европейски град на спорта 2019 е така европейското първенство по хандбал за девойки, на което ти основно си като главен организатор, двигател, всичко и си вътре. Макар че още юли месец, далеко е, разбрахме, че края на март месец ще предстои първата визитация на така важните лица в организацията на този голям спортен форум. Да, на 27-28 март ще имаме инспекция в град Варна. Ще се посетят Двореца на културата и спорта, тренировъчни бази, хотели за настаняване. Всичко това като инфраструктура, те са запознати, защото ние вече имаме опита от организацията на едно такова първенство. Имахте и добра оценка. Отлично бе казал, но сега сме му подготвили и други изненади, така че приятно, мисля, естествено, да, и с партньорство и с вашата телевизия.
Така че ще вдигнем още повече нивото, за да може нашата идея, която съм споделял, е тук до 4-5 години България да е домакин на световно първенство за юноши или девойки. Както знаете, имаме и друга кандидатура за до година. Тая инспекция свързва и град Бургас като посещение. На 28 ще имаме работна среща и с ръководството на община Бургас, лично с кмета и с построежа на залата, по инфраструктурата, хотели, летища, както и тук във Варна ще бъдем приети от кмета. Мисля, че те два града са най-подходящи за един такъв голям форум. Защо? Първо, че в летните сезони са пълно с туристи, хотелската база е огромна и когато има и много добри спортни съоръжения, това нещо се случи. Това ми е мечтата. Аз следвам мечтите, доколкото ме познаваш и мисля, че това нещо се сбъдне. Особено с доверието, което се ползваме и в Европейската и Световната федерация. Това е. Организацията се върви. Всеки ден си работим по нея. Аз работя вече от година и половина. Всеки ден заделям по 1-2 часа. Организационно. Това тук да се свърши това заедно с федерацията. И хубавото е, че успяваме да задържим екипа, с който работихме от предната година. Много е важно. Да? Много млади хора, които участваха, бяха тогава ученици, сега съм в момента са студенти в различни краища на света, са заявили да бъдат доброволци на този турнир, дали ще бъдат гайдови, дали всеки с организацията си, с каквото може да помогне, но те са съпричастни към нашия спорт. Те искат да почувстват отново атмосферата на едно такова голямо събитие, което ще бъде празник за града. Естествено, Варна, европейски град на спорта. Мисля, че и ние сме допренесели като спорт и като федерация Варна да бъде избран за това нещо, за тая престижна награда, защото... Едно от топ събитията. Едно от топ събитията с това. Това да кажем, кога беше от 12-21 юли от да. Двореца на културата и спорта. Някои от държавите да споменеш, така за зрителите, може би не всички знаят. Това са главните фаворити Сърбия, Полша, България като домакин, Украина, Финландия, Израел, и Великобритания. Гърция, да. Великобритания, Исландия, така че изпускам някакво съм ги брал 10. Както знаете, в три държави едновременно се провежда това европейско първенство и конкуренцията на база организация е огромна. Преди малко спомена, че така мечтата ти е световно първенство. Някой може би ще каже, че се изхвърляш така. Реално ли, постижимо ли е това? Аз никога не се изхвърлям. Аз винаги говоря неща, които... Ще знаем на какво държи в момента България и като кажеш световно, домакин дори на такава възраст. Значи, едно такова първенство не може без местната власт и подкрепата на държавата. Говоря и за европейско, а за световно още повече. Значи, това говорим за 32 държави, 25 дена. Страшна организация. Първо като организация, второ като финанси. Много средства ще влязат в България. Или туристически фирми, самолетни билети, летища, хотели, ресторанти, заведения, молове, да не ги изреждам, но това са милиони левове, които влизат от чужда държава и влизат в България. И е нормално, без подкрепа на държава и община няма как да стане едно такова събитие. В случая ние ще кандидатстваме с двата града. Ще има нормална работна среща между двамата кметове. Но това е за бъдещ... Въпросът е, че имаш визия, дългосрочен план. Това е естествено, значи, вижте сега, без визия никога нищо не може да се случи. Ако живеем от днеска за утре, няма как... то си има и поговорки, че ако гледаш по-далече от носа си, няма какво да се случи, ще се спънеш и ще паднеш. Но концепцията, която аз тук искам да благодаря и на госпожа Баркарджиева, че тя така прие моята идея и членовете на управителния съвет, че единственият шанс в България нашия спорт да покажем, че е жив, че го има, това е да вземем домакинство. Защо? Защото първо, че показваме на младите, че има шанс,
да се развиват, да влядат в национален отбор, да се една добра подготовка, късмет, прежреби, преиграят. Това са много фактори, които са... Нали, ако не го направим това нещо, ние си оставяме едни посредственици на спорта. Но тук показваме нашата красота на нашата родина, нашето гостоприемство, показваме нашите бази, нашите градове, което неимоверно всеки един участник, когато се пише оценката на всеки един домакин като организация, участници са отборите. Всяка една федерация поставя оценка за храна, настаняване, инфраструктура, хотел, в свободния ден развлекателна програма, церемонии по награждаване, след това като партнери. Всичко това нещо поставя оценка. И ние сме длъжни да направим така, че всяка година да дигаме нивото, за да си постигнем най-голямата цел, да организираме световно първенство. Аз ти благодаря за това участие. Беше, както винаги, много изчерпателен и полезен. Аз също ви благодаря. Да, пожелавам ви успех за купата. Дай Боже, финал. Там вече каквото остане за първенството. Аз за европейското ще се говорим допълнително. Първият ни гост в днешното издание беше президента на хамбърния клуб Спартак Варна Росен Добрев. А след кратка рекламна пауза продължаваме с бойните спортове и интервюто, което даде специално за спортна седмица Светозар Салов. Уважаеми зрители на B1B Action TV, темата днес е отново бойни спортове. В поредното издание на спортна седмица наш гост, символично би казал, тъй като сме в спортната зала тук в морската ни столица, е Светозар Салов, Зарко, както го знаят повечето любителите на бойните спортове, който се подготвя много здраво, бих казал, в финалната част на своята финална подготовка за предстоящата четвърто, бих казал, издание на Русе Fight Night, ако не бъркам. Така, много ми е приятно, че си наш гост, макар че ни по-скоро гости в залата. Какво да очакваме от това четвърто издание и как реши отново тук във Варна се подготвяш? Предполагам, има доста причини. Ами, може да очаквате едни равностойни битки, както всяка година. Това е едно традиционно събитие за Русе, вече го направихме така всяка година. Подготвям се тук, защото тук има добри бойци. Също така помагам на Никола Дипчиков, добре познат на ММА общността. Той има скоро матч. И сме тук, за да му помогнем за този предстоящ матч. За Русе все още не се знае дали ще участвам, понеже има вероятност да участвам в друга верига, с която имам договор. И така. Ще загатлиме за веригата, тя е една от най-големите, бих казал. Да, още на лято бях подписал договор с Ахмат. Това са едни от най-добрите бойци, участват в тая верига. Тя е добре позната също. След обединението става още по-силно? Да, може би заради това обединение малко се забави моето участие. Подписал съм преди доста време, до ден днешен нямам дата, но сега има някакъв напредък и очаквам тук до няколко дни да подпиша договора за следващия матч и може би това за сега ме спира да се търся противник за галата в Русе, която ще организираме на 6 април. Кажем, че това бих казал един много престижен попис, тъй като там освен Дипчиков и Георги Валентинов, ти си третия българин, което си е признание все пак. Да, определено. Това наистина е една от най-добрите организации в света. Руска организация, по-скоро чеченска, нали, е Ахмат, АЦБ е руска. Сега при обединението и вече, нали, мисля, че ще има... Абревиатура АСИА. Да, ACA е, мисля, че... Още по-добри бойци ще има, защото в момента се обединяват и от едната и от другата и ще бъде още по-трудно, но пък за сметка на това ще бъде по-интересно за зрителите. Че ли така прави впечатление, че ти повечето твои срещи, да не кажа почти всички, са на международна сцена. Порядко те виждаме тук в България и срещу наши бойци. Защо така се получава или просто така се стекли обстоятелства или ти си решил? Мисля, че човек, ако иска да се развива и ако играе в България, трябва да играе до един момент, в който той остана едно и също ниво. След това, ако иска да се развива повече, трябва да излезе навън, да направи крачка, било то срещу по-силни, срещу по-добри бойци. Но по този начин можем да сверим часовника, както се казва, на световната сцена, не само в България. И така, това е причината да участвам повече в чужбина. Така, като че ли тази организация, в която WFC, доколкото ако не се лъжа, така коректно се отнася с теб, ти също си коректен към тях. На какво се дължат успехите там? Днешно време е много трудно човек намира коректност от другата страна. Няма да влизам в подробности за организации, било то и за бойци, организатори. Наистина до сега тези хора са били достатъчно коректни с мен, затова толкова време участвам при тях, затова и те поддържат отношения все още с мен и участвам там.
една много хубава организация, нали, не е на ниво както Ахмат или ACB. Но пък е стабилно. Но пък е стабилно, да, и има също добри бойци. Може би тая коректност до момента ни държи и все още аз да участвам там и те да ме канят при тях. При известно време имаше контузия, така близо година беше извън спортните среди. Трудно ли ти беше? Нормално. Както на всеки спортист-състезател, това са неизбежни неща и част от играта е. Нормално е да има такива неща. Радвам се, че се възстанових, сега се чувствам достатъчно добре. Дай Боже да няма контузии за напред и само хубави мачове да правим и това е. Завърна се с гръм и трясък, с победа. Няма как да не си доволен. Да, нормално. Всеки след победа е доволен. По този начин си оправдава своите лишения, своят труд, който е полагал за този матч и се чувстваш удовлетворен от всичко това. Пак да се върнем на смесените бойни изкуства. Кое от спортовете като че ли най-добра основа? Борбата ли е така в основата на успех? Може би, нали, не само това е... Си устила? Да, не само причината, не е само, че съм тренирал аз борба, но определено това е според мен най-добрата основа за навлизане в ММА. Борбата наистина дава много на човек. Не говорим само за сила или за качества някакви, просто много често, нали, се опира до борбата и когато стигнем до борба в ММА, тогава, както се казва, бокса се обезврежда, кикбокса също, когато паднем на земя. Може би това е основното нещо, но борбата дава една много хубава основа за ММА. За да си побеждаваш, нали, да вървиш напред, трябва да си добър и в стойка, предполагам. Определено. Нали, борбата е ясна, в момента наблягам много на стойка, предпочитам да играя повече горе, все пак тогава стават по-атрактивни мачове и не можеш да си добър само на едното място, трябва да наблягаш винаги на по-слабата си част, а вече в хода на боя няма как да знаеш как ще се развие мача, вече тогава, когато си добър и горе и долу, нямаш притеснение и избираш наистина място, където се чувстваш по-добре, според противника. Напоследък много се говори за агресията сред младите хора. Ти какво би ги посъветвал? Предполагам, нормално е да се излее тази агресия в залата, а не на улицата. Да, няма да измисля топлата вода и да кажа нещо, което не са чували, но определено има ефект и съм сигурен, че ще им подейства по-добре. Нека да посещават по-редовно такива тренировки. Не само такива, просто да спортуват нещо, за да не мислят глупости. За да има къде да изливат своята енергия и като се прибират вечер, както се казва, да са уморени и да не мислят за глупости и да си лягат по леглата. А на какво даваш така бума на бойните спортове, който продължава много години и продължава? И атрактивен спорт, зрелище има, харесват го хората, единоборство, нали, изправят се един срещу друг, не е отборен спорт и може би още в, нали, едно време, когато битките там на колизиоми и на такива, винаги е било атракция. Това е, може би, и това е фактор. Не знам. Може би малцина знаят, че ти така си вадил 4 пъти кръста на Богоявление в Русия и един път в родната Златарица, което малко ме очуди. Верни ли са точките толкова? 5 ли са? Ами, да. 5 са, само че са 5 в Русия и веднъж Златарица, да. Кой ти е най-ценният от тези кръстове, които си хванал? Може би първият в Златарица, защото тогава ми тръгна... Тогава за първ път го хванах и така тая традиция си я спазвам всяка година, не пропускам. Без значение, че не съм го хващал всяка година, там е много на късмет и много хора си мислят, нали, че някой път като не успееш, ама ти сега, нали, що така. Това си е чист късмет, скачаш, за мен традицията е важна да се спази, да съм жив и здрав, да се намокра в ледените води и това е българска традиция, която трябва да се спазва определено. А как се запали като малък по бойните спортове, кое е стана причината? Вследствие, като завърших спортното училище, завърших в Русе спортно училище, нали, с профил борба, няма как да се откъснеш толкова бързо от такъв вид спорт, нали. И лека по лека почнах с граплинг и оттам се запалих. Мои приятели, които участваха на ММА, е така като на шега, както при повечето от нас, реших да се пусна един, два, трети матч и така до днес. Така, вече си, така би казал, в най-силните си години. Мислиш ли обаче какво ще се случи с теб след спортната кариера, вече за евентуално треньорска или някаква друга специалност, която така се занимаваш с нея, да открия малко и за нея? Хора, които ме познават, знаят, че не обичам да си правя планове и за живота съм така. Много е лесно да си кажеш, да, след тези колко години ще правя и си планове. Няма как да знаеш, просто следвам в момента целите си.
това, което искам да правя, го правя. В момента тренирам, също водя тренировки в Русия с Пламен Пенчев, той също е така добре познат от русенските момчета. Имаме в организацията на четвърто? Да, той също е в организацията на Русия Fight Night 4. И с него водим тренировки, имаме така една доста стабилна и хубава група от хубави и здрави момчета. И така, занимавам се с други неща. Кинези терапия? Кинези терапията в момента е малко за заден план, да. Едно заведение отворихме с мой приятел. Али, нормални неща, които трябва да върши, не може само с едно нещо да се занимаваме. Така, но в момента съм се фокусирал на спорта, имам все още какво да дам и да направя хубави мачове. Така, смяташ ли за по-олегнал вече на тази възраст? Определено, времето и живота някак си кара човек да бъде по-олегнал и по, как да кажа, да знае как, къде се намира в момента, да е по-осъзнат, да премисля действия. Да се учи от грешките. Именно, да се учи от грешките си. Всеки прави грешки, особено когато сме малки и не сме преживяли много неща. Както се казва, мислим, че всичко, което хвърче, се яде, само че по някое време разбираш, че не е така. И така, времето и живота са най-хубавите учители. Да, като по-млад, да те върна към тези години, така попадаше по-често в жълтите наши списания. Забравено ли е вече това и... Както сега, така и тогава съм се опитвал да не попадам там, но по една или друга причина съм попадал, нали, за добро или за лошо. Това е част от живота, никой не си избира тези неща. В България лошото е, че вместо... Съсредоточават върху спортна техническата част, гледат повече лични неща. Да, вместо да се съсредоточават върху нещо, което е наистина значимо за хората, нали, клюката, жълтото, за съжаление, е по-интересно. Няма как да се спре това нещо и съм се примирил до някъде, но определено избягвам да съм в тези сфери, да съм този център. Има ли човек до себе си, Зарко, така, колкото и да е личен въпрос, ако искаш да сподели, ако искаш не, на когато искаш да благодариш, който ти помага в момента и ти подкрепя? Искам да благодаря на родителите ми и на семейството. И на хората, които са до мен, моите приятели, те знаят кои са до мен. Искам да се впускам подробности за личния си живот, за приятелка и така нататък. Важното е да има подкрепа човек, без значение, нали, най-близките трябва да е. Това е. И така, за финал едно пожелание, както пак да кажеш в личен и професионален план, какво си пожелаваш за предстоящо, да не кажем за бъдеще, за настоящо? Да бъда жив и здрав. И хората около мен, това е най-важно, защото ако имаме контузии или, не дай си Боже, ако не сме здрави, нищо друго няма значение. Така че, когато човек е здрав и достатъчно упорит, той постига своите цели и това. Аз ти пожелавам първа победа в новата организация Ахмат и да ни накара да се чувстваме горди, че сме българи. Благодаря. Това беше и всичко, уважаеми зрители, в поредното издание на Спортна седмица. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.